Pick up the pace. Здравейте всички от Вибоп 7, аз се върнем 9 часа 1 и за някои важни неща да ви кажа. Тук що се изсрах. Омага, ЛТФ, ШМ, СМХ, ОМГ, ОМГ, защо ЛТФ е? Омага, ЛТФ, ХМ, ЛДНХ, ЛЕЛЕ, МЛГ, МФ, МГ, СМ, ТП, ТП, ОМГ, ЛАПЛЯ, ХАДА, БАДА, ЧОВ.